Така, здравейте хора, аз съм Манио и днеска ще играем GTA San Andreas. Днеска ще играем GTA San Andreas. И ще правя поредица на тази игра, тя е много добра игра. И също ще може да направим на Assassin's Creed. Може, викам, но не е задължително да правя. Добре хора, изчакайте за мен, така качваме се на колелото и потегляме. Така, ние първо сме били май в някакъв си град, там аз съм чел. Така се отиваме, там на картата долу показва C и J. S и J, може S и J просто. Натиснете се за нещо си, натиснете нагоре надолу, за да управлявате колелото с тежка тереста си. Нагоре и надолу. Нищо не става. Не дай ми бе. Така, сега трябва да влезем в ето този червен кръг, ето тук. Така, нека да влезем и да видим Big Small, сега да месата. Така хора, ще спъна клипа на пауза, докато... Така хора, ето продължаваме. Тук има много кратка сцена. Така, чаках не много толкова много време и ето я първата мисия. Сега трябва да се качим на колелата. Така, сега трябва да качваме. И да, сега ще ни да мина до суит. Охо, я си райдат надминах. О, не! Аз като не си гледам пътя от 300. Охо, и точка да помети чаклилата. И така, балъс, както ви казах, са ужасни. Просто няма да ви се вярва колко са гадни. Ужасни. Така, сега можете да карате бързо или да бягате бързо само за малко време. Бързо, повече управление, бързо. Добре, така хора, ето тук свършва нашата партия. Така, тук няма да свърши мисията, тук свършва половината част. Хайде копеле. И сега трябва да вървим вече след Райдър. Ето. Дай си, Джей, побързо. Антей. Добре, че се вижда, аз този път, да, знам го. Превъртал съм играта много пъти. Реших един път да... Така, както казах, реших един път да снимам на тази игра. И да, знаете, да я превъртя. Скоро може да качвам на CSGO. Скоро може да кача клипче на CSGO. Не се знае, дано да е на CSGO, че мога да кача. Да, така хора бе. Ето сега почти стигнахме. Аз като не падна с този колело 100 пъти направо са. What the fuck. Аз пък колата викам. Така да продължиме към нашата цел. Така, тази кола заглична, но после се оправи. Да, така хора, пристигаме. И аз бих малко да гледа. Може да мога да се бусам, ще да бъде голям цел. Ой, тази кола как не стига толкова. Измъкнах се. Ето я и края на мисията. И пак ще спра на пауза клипа. Да, така, сега хора, продължаваме с клипчето, тук, ако искаме да запазим колата си, трябва да прекинем в гаража и да сейваме. Аз стои сейваме, не мога да го кажа. Така трябва да влезем в този нещо, ето го. Да, сега трябва чекпоинт, чекпоинт не ми играта, че да запазим нашата
докъде сме стигнали и да продължим там. Където сме стигнали, трябва да чекпоинтнем. Това може и там не го гледате, защото аз съм се превъртал тази игра, когато съм я превъртял, няма значение, ако искате върнете клип. Ако искате върнете клипа и вижте точно кога съм я превъртял. Окей. Това беше